Всъщност, според мен въобще не е толкова трудно да си в топ 10% или топ 20%. Много, много, много. Тоест, първите 50% са най-лесни. Да. Следващите 10% са малко по-трудни, малко по-трудни, малко по-трудни, докато не стигнеш до 80% на нещо. И затова Парето е казал 80-20. Да. В момента, в който стигнеш на 80%, ти знаеш или можеш достатъчно много, така че да комуникираш с по-знаещи и по-можещи от тебе, като разбираш принципите, на които се базират неговите решения и теорията и знанията, от които той тя изхожда, за да иска да предприеме даденото действие. Така дефинирам в топ 20%, защото първите 80 са според мен много по-лесни да ги придобиеш, абсолютно, отколкото следващите 20. Абсолютно. А последните 2-3 според мен са почти невъзможни за повечето от нас. Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен, Христо. Подкастът на хората, които повече действат и по-малко приказват, макар че тук се говорим по час и половина за разни неща. Днес на гости при мен ще е Макс Баклоян, който е съосновател на Tavex България. В момента е CEO на Tavex Югоизточна Европа. Има основан още един друг бизнес. Good Night се казва, за дете гледачки в София, за който въобще забравих да го питам. Но си говорихме с него за супер много неща. Макс е един от хората, на които дължа част от нещата, които правя сега. Един от хората, който ми помогна да стана предприемач без да го, без да го знам. Започнах работа в Tavex преди точно 10 години и прекарах 5 години в компанията. Това беше за мен много по-добро от университет, беше много по-добро от всичко друго и Макс е моят ментор в тия неща. Не знам как да кажа, съзнателно или не за него, но много за мен е много лично и много голяма чест да ви срещна днеска с него и да ви запозная с него по моя начин, през моята призма. Не знам дали се справих добре, вие ще кажете отдолу в коментарите. Говорихме си за това какво е да създадеш бизнес без да имаш бизнес опит, още на 26, да изградиш, да представяш най-голямата компания за злато в Северна Европа, в България, да я развиеш от 2 до 100 човека за няколко години. Много си говорихме за дефинициите на Макс за успех, за перфекционизъм и така нататък, за някои по-лични работи и за неговия опит с гладуването, като най-дългия период, в който той не се е хранил с абсолютно нищо, освен вода, е 37 дни. Познавате ли друг такъв човек? Защото аз не. Оставям ви сега да слушате и гледате този разговор и преди да го направите, покажете на алгоритмите, че нещата, които създаваме тук в Креативен живот, ви харесват. Като харесате, най-вече коментирате. Може коментара ви да не е положителен. Даже тя ги оценявам понякога повече, макар да ми харесва да ми галите егото. И ако много-много вече пък ви харесва какво правя, Patreon в момента може да се абонирате за 3-4 евро или нещо такова. Мерси, приятно слушане и гледане, струва си, гарантирам. That's it. И да почвам, Макс. Давай. Виждам, че ти си вече настроен. Не, слушам те. Не, моята работа е да предразположа госта, много добре се справих. Аз съм такова дърво, че не мога да бъда предразположен. Това е супер начало, Макс. Здрасти, добре дошъл, благодаря ти, че дойде тук в подкаста. За мен е чест и удоволствие да съм част от твоя подкастица. За мен е също чест и привилегия. Аз наистина малко се вълнувам даже. Преди 10 години започнах работа в Tavex. Продължих да работих с теб 5 години. Да. Сега, тогава точно преди да стана на 20, беше много, много интересна част от моя живот. И затова много се радвам, че си тук и ще си поговорим сега за нещата от живота и бизнеса и творчеството. Наистина е огромна чест. По принцип си мислих да си ми гост номер 1 в този подкаст ever, честно. Но реших да те оставя за малко по-натам, като се подпусна и като направя малко аудитория повече. Не е толкова колкото ми се искаше, но сега го усетих. Да го направим 10 години след запознанството ни, когато аз бях на интервю при теб и ти ми задаваш паси въпросите и ми караш да решавам задачи по математика. И беше голям филм. Но, давай да те почвам. Много ти благодаря за милите думи, че толкова
не знам, оценяваш нашето партньорство заедно. Човече, наистина означава много за мен. Може да се представиш, наистина. Ти си подкастър много преди мен. Така ли? Да. Имаш две интервюта, в, мисля, че само две, в YouTube са качени с Мени Сюсри и с Маги Халваджан. Фън факт, Сюсри не знам сега, но Халваджан има над 100 000 гледания, човек. Не знам дали си обърнал внимание. Обърнал съм. Да. Фън факт е, че аз ги качих в YouTube тогава. Помня. И едно от тях е 40 минути в YouTube, но иначе е 2 часа рол и трябваше да подбера какво да кача точно. Аз тогава още не можех да монтирам видео. В смисъл, можех, но не по начин, който го правя днес. Та ти си подкастър много преди мен, човек. Според мен няма никакво значение какво монтираш. Въпросът е какво е съдържанието. Абсолютно. Ако монтираш нещо смислено, хората ще го гледат. Ако монтираш някаква простотия с невероятна техника, пак няма кое да я види. Да, може да го гледат, но няма да получат стойност. Кажи, ти направи 2 епизода тогава и понеже работихме заедно буквално в един офис, знам, че имаше идеи за още и още гости, mm-hmm. няма да казвам кои. Защо не продължи да ги пращи неща? Нова работа? Защото според мен, за да интервюираш някой на много високо ниво, е необходимо да му зададеш въпроси, които или не са му задавани до този момент, или не са зададени през този прочит до този момент. За да направиш това нещо, е необходимо да изгледаш или изчетеш този човек какво е направил до момента. Тоест, подготовката е много дълга, да. Преди да шортлиснеш въпросите и ъгъл им на задаване, така че от срещния да разбере, че ти си подготвен за това интервю и да го вкараш в емоционалния стейт, който иска да ти предаде, да предаде максимално много знания и информация, както на теб, така и на зрителя. Няма време за това нещо. Наистина няма време. А според мен е да направя нещо през пръсти, не е в мой стил. Да, със сигурност не е в твой стил. И като направих 2 и видях колко много време е необходимо. Едно да се подготвя, второ ти за да докараш госта, ако искаш да е някакъв high-stake individual, със сигурност няма да е просто едно телефонно обаждане, здрасти, би ли дошъл. Това мога да го потвърдя. Да. И поради тази причина не ги продължих. В интерес на истината на въпросите дали знам колко преглеждания или там гледания има това видео, знам. И всеки път, като видя колко съм много, всеки път ми става тъпо, че не продължих. Но може би рано или късно и това ще стане. Да, не бих се очудил. Това е основната причина. Да, разбирам. В интервюто с Менис е брутално. Аз, нали, така се интродюснах към този човек и с неговата работа и после отих на семинари, при това... Менис е изключителен, на всички препоръчвам. Моля ви, идете при Менис, ще живеем в по-добра държава. Да, аз съм много пъти съм го казвал в този подкаст и с други хора, които съм се запознал на семинари, съм ги канил тук. 2 или 3 души, страхотни хора. Наистина потвърждавам. И Менис Сюсри е психолог с 100 000 години опит и така нататък. Нека всеки чекне, аз съм го казал 100 пъти, но ти му задаваш интересни въпроси. Аз го гледах това видео, наистина много ме замисля за живота и така нататък. Но ти почваш интервюто с това, че той е един от хората, които е така създал скопа на твоя живот до някъде. Аз бих казал, че тия семинари също на така създадоха скопа, не знам дали звучи добре, но да кажем, също за мен бяха променящи житейския ми възглед и възприятие към себе си и света, безспорно. Само ще прекъсна, извинявай. Да. Той много добре обяснява какво прави и точно това се случва с мен, че той казва, представете, че сте във водата, има нещо, което ви създава дискомфорт, обаче когато погледнете надолу, не може да видите какво е това нещо. Моята работа е да ви накарам да си мръднете леко дупето, да. И да изкочи една червена топка. Да. Да ви покажа, че има тази червена топка и след това, като се върнете на позиция, тя топката ще се върне на същото място. Точно. Но вече знаете, че имате. Точно така. Така че за това той ми показа неща, които аз усещах, че има нещо, но не можех да дефинирам какво е. Да. Надявам се хората, които ни слушат, нас ни слушат много, много готини, интелигентни хора.
страхотни. Надявам се, че разбират за какво говорим. Говорим тук топката и всичко това са нашите страхове, нашите защити, игри, нашите демони, които ни пречат и така нататък. В това интервю ти му каза, нали, че това е човека, който е много дефинирал скопа на живота ти. Един от хората, които са дефинирали скопа на моят живот, си ти, човече. Много ти благодаря. Ти си ми първия истински ментор в бизнеса, в живота. Всички неща, които научих от теб, как да комуникирам с хора, как да продавам, най-вече как да общувам и как да преговарям и как да си вода ежедневието, как да си правя задачите, кой е Тим Ферис и всички неща, дето съм научил от Тим Ферис. Всичко беше, защото работих с теб в един офис. Благодаря ти за милите думи. Да, и си го прилагам сега много добре. Това беше нескромно. Но си го прилагам. Прилагам си от човек. И аз съм такъв, дето попива и даже те са някои хора в компанията ме базикаха, че съм ти протеже там и някакви работи. Тогава още на време те гледат сега поздрави, знаеш кой си. И такова. Но наистина, човек, респект. На хората ми писна да ти благодаря. Сигурно, наистина това е, искам да ти окая. Много се рами, затова исках да те поканя. В интервюто с Халваджан, сега да поговорим за тебе повече. В интервюто с Халваджан, той казва, че много мрази да... Не много мрази, но предпочита да работи с човек, който е добър човек. Който е глуп. Думите са му много точни. Да. Който е добър човек и може да не е достатъчно, да кажем, най-добрия и опитен професионалист, отколкото да е с мега професионалиста, който е голям гъс. Точно така. Гъс професионалист. Да. Да. В Талакс има много яки хора. Как ти изповядваш ли това верою и как процедираш ти, като избираш хора, с които да работиш? Интервюто с Маги беше според мен много повратен момент в живота ми, тъй като беше 12 без 3. Ние се бяхме разбрали с Маги за 12.00. Да. И аз погледнах часовника и си казах, този е поредният от тези, голямото добро утро, който няма да дойде на време. Да. В 12 без 3 Маги ми звънна и каза, че е долу в паркинга на Сердика център. Слезнах долу и моите думи към него бяха, че съм много впечатлен от него. И той такъв съвсем обикновено се обърна към мен и каза, защо? Казвам, защото си на време. Да. Той казва, еми, за да си успешен, трябва да си на време. Абсолютно. Трябва да си държиш на обещанията. Аз му казах, имам много успешни хора, които не си държат на обещанията. Той ми каза, не са успешни колкото мене. Колкото егоцентрично да звучи това доста, нещо, според доста. Мене, е абсолютната истина. Ако ти си точен, точка, ако ти си точен, ти си на време, ще правиш нещата, както си поел ангажимента към хората. И според мен той това искаше ми каже там. Така че Маги с всичките неща, които казва в интервюто, не че е качен на нашия уебсайт, е много ценно това, което казва. Той според мен много се заслужава. И аз съм от типа хора, много пъти ми се е случило това нещо в живота, дори с брат ми, с който не съм в никакви взаимоотношения в момента. Много дълго време през живота си аз не слагах себе си на първо място. Аз слагах моите приятели, моите роднини, моите, който и да е там, пред мен, подсъзнателно, и затова бях склонен да, как да го кажа, да не се разделям с гъзове. Може да не са професионалисти, просто гъзове. Поради някаква причина аз дълго време съм бил с тях и смятам, че и съм смятал, че тяхните действия са one-off. Тоест, това случи веднъж, ама няма да случи пак. Истината е, че хората са такива, каквито са, и освен ако не искат да се променят, като видиш едно-две тяхни действия, трябва да ти стане ясно как винаги ще се отнасят към теб. Когато той ми го каза това нещо, тъй като аз съм гледал много пъти, препрочел съм много пъти думите, които той е казал, започнах да поставям себе си по-напред. И започнах да се разделям с доста гъзове в живота си, както и в Тавекс, така и извън него. И съм много благодарен на това, което той ми каза и че го послушах. Така че бих казал, че въпросът беше straight up, точно където ме удари в емоциите. И след това има много раздели, които съм направил, които са за по-добре. Са освободили емоционална енергия. Мен, не очаквах, че влезем толкова бързо там.
Ами ако човек иска да се промени? Ако иска да се промени, силно ще се промени. Аз искам да се променя дори и днес. Аз виждам неща, които не са окей в мен. Вчера се карах с сина си, прия си легнам. Да. Това искам да го променя. Не искам да се карам с детето си, прия си легнам. Той на колко стана? На 10 часа стане сега февруари. Вече колко бързо лети времето. Времето лети. Да. Жестко. Но ако човек иска да се промени, със сигурност има шанс да се промени. Има някои неща, според мен, които не могат да се променят. Или могат да се променят много малко. Други неща могат да се променят много. Можеш ли да дефинираш кои неща не могат да се променят според теб? Ценностите не могат да се променят. Тъй като човек брани ценностите си и е готов да отиде на война за ценностите си. Повечето войни са на ценностна система. Да. Знанията ти могат да се променят, способностите ти могат да се променят, как гледаш на нещата, това може да се промени. Да забелязваш твои действия, които принципно постфактум, т.е. правиш нещо, в последствие минава емоцията от това нещо, ти го поглеждаш обективно, разбираш, че е грешка, индикираш го, както в мен изказва червената топка, може да започнеш да работиш в посока да го промениш. Но да, ценностите не могат да се променят според мен изобщо. Затова казват хората, че първите 7 са най-важни. Да. Не знам дали са първите 7, първите 10, първите 12, но първите са най-важни. Те са формиращи. Ти как го... Ти, ето, възпитаваш две деца. Как го възприемаш това? Първите 7 са най-важни. Това значи как... Как те възпитават вкъщи, в училище или емоциите, които... Какво значи за те първите 7 са най-важни? Как? Ами, ние сме кълбо от навици. Да. Представи си една плетена топка, която е с някаква преждели там. Каквото е. И тези различни нишки са нашите различни навици. Когато тази топка е много добре сплетена и твоята котка си играе с нея, ще е трудно да я разплете, тъй като нишките са здрави и са добре завъртяни и са много добре сплетени. Котката може да си играе много дълго време с нея, но тя си остане цяла здрава топка. Или поне винаги ще изглежда като топка и ще може да се върти. Ако навиците, които са част от твоите ценности, според мен, не са достатъчно здрави, не са достатъчно стойностни, то тогава котката много лесно ще разкъса твоята прежда и ти ще има по-голямо влияние върху теб. Та първите 7, според мен, са, или там първите, не знам колко са, са формиращи за тази топка. Ако ти живееш в здраво семейство, научен си на правилните навици, общо взето живееш в един здрав и хармоничен свят, където си изложен на различни възможности и те са ти обяснени по правилния начин, така че ти да ги да ги възприемеш по правилния начин, то тогава тези първи 7 са много фундаментални за твоя живот и ти ще можеш да устоиш на бурите в него. Да. Ще имаш здрава лодка. В противен случай, примерно деца от нездрави семейства са много по-податливи на тежки наркотици. Аз не съм против наркотиците, не му разбея погрешно. Напротив, някои от тях доста са ми помагали. Но има някои такива наркотици, които според мен не помагат, а само могат да ти вредят. Доказано е, че деца, хора, които могат да се пристрастят към хероин, да, или дори да се превърнат в алкохолици, са имали нездравословно детство. Да, за съжаление е така. Но има и примери с нездравословно. Всички сме пребани от детството по един или друг начин, но има... Със сигурност. Да. Със сигурност. Има и други... Има примери с такъв хора от подобен происход, които, нали, са успели да... Да, аз не искам да генерализирам в никакъв случай. Да, да. Да, да, 100%. Да не генерализирам. В никакъв случай. Но затова са според мен първите 7. Изграждащи за навици и ценности. Да. Добре казано. В интересна посока тръгнахме аз.
не очаквах. Но, anyway, кажи ми да се върнем на хората, с които ти работиш. В едно интервю каза, че се обгражда с хора, които са по-добри от теб в нещо. Да. И интервютата при вас са много интересни. И вие всъщност сте... Тавек, не знам колко пъти станахте работодател на годината. Не знам. Как става тази работа? Хората гласуват един... Караш ги и даваш им бонуси да се гласуват. Със сигурност пари става. Не, шегувам се. Шегувам се. Аз съм бил част от екипа, когато сме ставали работодател на годината заедно всички. И всички гласуваха с огромен кеф, мога да потвърдя. Каква е твоята рецепта? Значи това работодател на годината, всъщност те измерват ангажираността на хората в компанията към компанията. Това е измерването, ангажираност. Ако хората са много ангажирани към тебе, ти си работодател на годината. Да. Аз смятам, че за да станеш работодател на годината, целта ти не трябва да е да станеш работодател на годината. Моята цел никога не е била ние да сме работодател на годината. Mm-hmm. Целта ми винаги е... Аз 15 години след като съм започнал Tavex, често отивам на работа първи и често си тръгвам последен. Не го казвам това, защото вау, бие се в гърдите. Просто е така. И ако аз ще отивам първи, ще си тръгвам последен, това означава, че с тези хора аз прекарвам много повече време, отколкото прекарвам с директното си семейство. Mm. За мен е важно ние да сме в добри взаимоотношения, да съм се заоградил от правилните хора, тъй като ти си средностатистическото. На петимата, с които общуваш, аз общувам най-много с хора от компанията. Така че моята цел винаги е била да се заобграда с възможно най-готените хора. Да. И доколкото са ми силите и възможностите, да им дам най-много възможности за развитие и за постигане на потенциала им. Тъй като това е моята работа. Моята работа е да намеря правилния човек, да го поставя на правилното място и да го овластя с знания, с механизми, така че той и тя да постигне максималния си потенциал. Така че според мен, ако целта ти е да станеш работодател на годината, няма да станеш работодател на годината или може да се платиш по въпроса. Както Далио казва в книгата си, хората често гледаме first level consequences. Тоест, яде ми са сладко, ще ям сладко. Да. Само че ако ям сладко, ще надебелея. И ако надебелея, мога да се разболея. И ако се разболея, може, не дай си Боже, да умра. Много бързо казано. Едното е second level consequence, другото е third level consequence. Аз гледам third level consequence, което е: искам да съм заограден от готини хора, с които искам да си прекарвам времето и от които има какво да науча, защото там беше тръгна въпросите, да се заограда с по-добри хора, отколкото съм аз в това, което правим. Аз мога напълно спокойно, благодарение на Минис, да го кажа, че нямам никакъв проблем да не съм най-добрия. Напротив, аз не желая да съм най-добрия. С кума ми, който е една от най-влиятелната, който е най-влиятелната личност в живота ми, мога да кажа. Сме си говорили и през годините сме се чувствали зле, че не сме най-добрите експерти, тясни експерти в дадена област, тъй като сме заобградени от такива, и това още в формиращите ни бизнес години не е карало да се чувстваме дискомфортно. Това сега правилно ли, не е ли правилно. И в един момент осъзнахме, че ние сме страхотни генералисти. Сега това звучи много общо. Вау, той е страхотен генералист. What the fuck does that mean? Всъщност, аз не съм най-добрия HR. Да. Но смея да твърда, че съм в топ 5 до 10% HR-и. Не съм най-добрия счетоводител, но смея да твърда, че съм в топ 10% най-добрите счетоводители. Не съм най-добрия дилър, който всъщност, какво означава дилър пред нас, е ликвиден менеджер. Да. Хора, които занимават с пари и ги преместват от едно място на друго място, най-просто казано. Да. Аз не съм най-добрият дилър, но силно съм в топ 10% от това нещо. Не съм най-добрият еди какво си, но съм в топ 10%. И всъщност, как да го кажа, отпечатъка на всеки един пръст е много различен. Нали? Като минаваме през летищата, ти си цъкаш твой отпечатък на пръста. Mm. И той е супер идентичен. Знай се, че това е Христо.
Така. Знаеш, че това е Маградич. Така. А, Макс. И всъщност това, че съм според мен генералист и моят пръст в отпечатък е много идентичен. Така. И аз нямам проблем да съм най-добрия едно, защото съм много добър в тези няколко неща и имам идентичен пръст в отпечатък. Тоест това, което аз мога да правя, е много специфично. Това искам да, кажа. Да. И затова се заобграждам с хора по-добри от мен, за да се науча от тях или да го направя с тях. Обаче, това е много добра тема. Аз много подкрепям твоето твърдение. Говорили сме преди някои епизода беше CEO-то на Autobound, които се продадоха и станаха Market Stars вече. Както и де, той също каза, че преди Тео, се казва Тео Филшиков, е бил доста саднат по едно време, защото всичките му приятели били супер добри специалисти, пак той нищо не е. Но в едно, да, по едно време осъзнал, че е доста добър генералист и всъщност става успешно CEO, нали? Обаче, които повторих твоите думи сега, обаче ти каза, че не си най-добрия, ама си в топ 10. Не си най-добрия, ама си в топ. Това е доста амбициозно и труд. Ма това е доста амбициозно в същото време. Как може човек да не е най, но да е топ. Топ да си. Ти може да си. Мисълта ми е следната. Много тесни специалисти не са също най и са топ и са си добре като тесни специалисти топ 10, примерно. А ако искаш да си генералист, който да е топ в 5 области, не е ли too much това? Всъщност, според мен, въобще не е толкова трудно да си в топ 10% или топ 20%. Много, много, много. Тоест, първите 50% са най-лесни. Да. Следващите 10% са малко по-трудни, малко по-трудни, малко по-трудни, докато не стигнеш до 80% на нещо. Не, затова Парето е казал 80-20. Да. В момента, в който стигнеш на 80%, ти знаеш или можеш достатъчно много, така че да комуникираш с по-знаещи и по-можещи от тебе, като разбираш принципите, на които се базират неговите решения и теорията и знанията, от които той тя изхожда, за да иска да предприеме даденото действие. Така дефинирам в топ 20%, защото първите 80 са според мен много по-лесни да ги придобиеш, абсолютно, отколкото следващите 20. Абсолютно. А последните 2-3 според мен са почти невъзможни за повечето от нас. Няма как да се превърнеш в Роналдо. Трябва да си роден като Роналдо и да имаш работната етика на Роналдо. Много хора имат работната етика на Роналдо, сигурно, може би не знам, но не са Роналдо. Или Меси, или там, който е мега звездата в момента. Това е вярно в много области. Във всички области, според мен, е вярно. Така че спрямо Парето, първите 80% не са чак толкова сложни за придобиване за човек, който е достатъчно любознателен и отделя достатъчно много време да учи. Както е казал Малком Гладвел, 10 000 часа. 10 000. Вярваш? Виждам библиотеката за тебе, абсолютно го вярвам. Не знам дали са 10 000 часа, да, или са 1000 часа, или са 5 000 часа, но съм една стъпка назад, здравословни навици. Моите деца, нашите деца с съпругата ми, всеки ден четат на английски. Това е здравословен навик. Първо, трябва да се научиш да четеш гладко. После е необходимо да се научиш да разбираш какво четеш. После започваш да търсиш нещата, които те интересуват да ги четеш. И в един момент се превръщаш в човек, който чете всеки ден. Защото ти можеш да четеш, интересуваш се и си намерил твоето нещо. Ако го правиш това цял живот четеш по половин час на ден, ти гарантирам, че ще си в топ 10% на какво ти дойде на акъла. Това, което ти искаш, ще си в топ 10%. Защото много малко хора четат по половин един час на ден. А ти си в конкурентна среда. Тоест, всичко е сравнително, нали така? Какво правят хората и какво правиш ти, за да си в топ 10%? Означава, че си най-добрия в нещо, просто няма по-добър от теб в момента, ако си първия, който си там в каквото и да бил. И ако ти имаш здравословния навик да четеш, който според мен е най-важният навик в човешкия живот, и то да четеш правилните неща, не бих казал, че е толкова амбициозно. То е процес. Не е крайна цел. Аз не искам да съм в топ проценти на нещо.
аз имам огромен интерес да науча и да приложа конкретни неща, да видя как най-готвеното да правиш бизнес, и то ако може да е с мащаб, е, че играеш в електронна игра в реалния свят. Абсолютно. И the stakes are very high. Има хора, които зависят от тебе, има клиенти, които зависят от тебе, вътре в компанията, акционери, който да е там. Много, много зависи от теб. И от тая гледна точка, да, не знам. Как избираш, ти имаш ли принцип, като генералист, над какво да се фокусираш? Защото най-трудното за един такъв човек е, че има много интереси и се разпилява. И за да играе играта и да развие скилове, с които да напредва, трябва да избере нещо. И друго да го слой на пауза за сега. Примерно, ако иска да прави подкаст, сега да не го прави този подкаст. Имаш ли принцип, който се избираш? Имаш една книга. Тя не е много зачетена, защото всичко се казва в заглавието, обаче нещо от сорта беше Go for fuck yes or no. Да, човече. Най-важното нещо в живота е да разбереш с какво трябва да се занимаваш. Mm. После да се заобградиш с правилните хора и после почнеш да го правиш. Mm. Аз съм имал огромния късмет да съм си мислил през цялото време, че съм зверски кръг и че нямам никакъв късмет. И да се окаже, че живота ми е имал план за мен. Mm. И аз, благодарение на Вселената, съм се оказвал на правилното място всеки път. Всеки път просто съм се оказвал на правилното място. Така че не бих могъл да кажа нещо много умно по въпроса за това как да разбереш ти или който да било друг там, кое е правилното нещо. Но мисля, че когато то започне да се случва, ти го усещаш, че то е твоето нещо. Някакси чувстваш го, че то е твоето нещо и започваш да вриш и кипиш, както до вчера. Не си знаел за него. Сега в момента то ти взима цялото внимание, цялата енергия и нищо друго няма значение, освен това нещо. Да, както скоро ми каза един приятел, ти знаеш много добре какво е. Послушай себе си. Философско доста. Доста философско. Съгласен съм, че човек разбира, трябва да опита, може би. Да, важно е да опитваш, но примерно, ако не ми се беше обадил ти за днес, аз нямаше да дойда. Много, много хора са ми се обадили да отида някъде. Някъде. Аз не съм отишъл. Не защото не ги уважавам, не защото не искам да отида, а защото нямам необходимото време, за да отделя съзнателно да се подготвя, както си говорихме, защото за мен е важно, ако бъда поканен някъде, не просто да звуча умно, а да дам стойност на хората, които ще ме гледат. Това е моята цел, е да дам стойност. Ако няма да дам стойност, няма смисъл да седна на този стол, по-добре да седне някой друг на стола, който ще даде стойност. Аз не страдам от егото, че трябва да бъда аз или трябва да бъда чут аз. Mm-hmm. И затова съм казал много пъти не. На тебе няма как да ти кажа не. Но според мен това е много важно, да умееш да казваш не. Mm. Тъй като ти си ние живеем в свят, в който сме бомбандирани от идеи, възможности, новини, партньорства, хора, whatever. И ти трябва да знаеш трябва да умееш да кажеш на всичко не, докато отсрещния или идеята не е толкова convincing, че ти просто да не можеш да я откажеш. Благодаря много за това, което кажеш и че си дошъл тук заради мен. Да, аз казвам напълно честно, откровено. Да, аз знам, че така с още лятото, като се видяхме на едно събитие ваше, ти казах, че те поканя, ти кажа, човек, когато кажеш. В смисъл, уважавам го това, защото знам, като сме били колеги и отговарях аз за медийните изяви на компанията, постоянно имаше интерес да ходиш някъде. Ние и уреждахме с пиар екипа, нали, да се ходи на участия. Ти никога не искаше, ти искаше другите хора да ходят, които са тесни специалисти и така нататък. Mm-hmm. Така че знам колко си зает, апришейтвам. Супер много.
Hell Yes или No е един принцип, който го има в Tools of Titans. И аз се опитвам да го прилагам. И откакто, макар че аз не съм на такова ниво заед, но това не пречи да се научиш да казваш не на всякакви неща. Повечето пъти ми е не. Много е важно да не си заед, според мен. Да. Много е важно да не си заед. Busy за choice, а? Да. Да. Значи не си заед. Заед съм с нещата, които ме интересуват супер много. Точно така. В момента съм в процес на промяна на нещо важно вътре в компанията и това съм си го измислил. Тоест, аз съм стигнал до този извод, аз съм решил, че ще го направя и в момента съм зверски заед, като мисля, говоря само в това нещо. Тоест? Аз решавам в какво съм заед. Точно така. Приоритизираш? Да. Имам този невероятен лукс. Да, за което съм благодарен на съдбата. Не да мога да решавам с кого съм заед. Точно така. Човече, ти казваш, че е лукс и си благодарен, но дай да си бъдем честни, до голяма степен сам си го извоювал. Да. Дай да кажем, ти си бил на 24, като почвате Talax? 2009 съм бил на 27. Добре, окей. 26-7, защото тя малко по-рано почна цялата работа. 26, да кажем, айде. Добре. Дай да поговорим малко за това, защото за мен е много ценно, тъй като тук хората, които ни гледат, са 24-35. 80% от хората. Толкова много ви бузя. Мен, не си много далеч от това. Шегувам се. В интерес на истата не желая да се върна отново обратно. Да. Да, много ми е добре в момента. Ева, ла, че окаш, аз мисля също за себе си, макар да преминавам през трудности и каквото иде. За да вкараш най-големия дилър на злато и валута в Европа, в България, да го убедиш да налее някакви милиони тук, не знам колкото да е, предполагам, че са милиони, и да влезеш на този пазар, дето властват заложни къщи, примерно ЕГС, по това време няколко банки, няма въобще инвестиционен пазар на физическо злато в България. Да го видиш това нещо, първо се изисква знания, мисъл и така нататък, и да решиш да го правиш, без да имаш никой зад себе си, гръб, нали, или опит някакъв, се изисква доста увереност. Mm-hmm. Тъй, че тогава двамата сте били много надъхани. Как да задам въпроси най-добре? Откъде идва тая увереност и как се реши да го направиш това нещо тогава? Дадено ли е? Дадено ли е това да си уверен според тебе генетично дадено? Ти просто си амбициозен червен тип или роден ли си така? Не съм. Много крачки назад. Аз съм от Пловдив. Израснал съм в Тракия, което е пловдивския люлин. В блока си имахме всякакви етнически разновидности от хора, раси и така нататък. Тогава бях годината, които ти сваляха маратонките и те прибиваха, докато стоиш до автобусната спирка. Не знам колко от вас спомнят. Живял съм в блок, където асансьора, копчетата му бяха изгорени с запалка. Да. И вратите бяха наплюти, докато ти пътуваш нагоре до петия етаж, на който живееш. Да. Бях пълен двойкадже. Дали? Защото не виждах смисъл. Нямаше никакъв смисъл. За какво да... Тоест, аз съм ти си твоята заобикаляща среда. Колкото и да си мислим, че не е така, ти си нейн продукт. Да. И тогава родителите ми, майка ми и баща ми, разбира се, Бога го прости, решават, че аз няма да уча в България, ще уча в Италия. И на 13 години аз заминавам за мъжки пансион в Венеция. Long story short, на 13 години в мъжка казарма живота не е лесен, ти се научаваш на някакви неща. 2 години по-късно, този пансион, който е на 156 години, примерно в този момент, преживява 2 световни войни, е бил... Той е дворец, реално. Училището е дворец в Венеция. Той затваря врати. Ние пристигаме в Венеция, аз съм на 15. 8-ми там, 9-ти клас, да я знам кой се вода. И те казват, училището затвори. Тоест, аз от момчето, което е бил двойкадже, отивам там. Тъй като майка ми е спала 3 месеца пред италианското посолство, за да ми изкара виза. Crazy. Аз казвам, аз няма да разочаровам майка си. Тя има някаква причина, преди която го е направила това нещо. Да. Аз ще отида там и ще дам всичко от себе си. Да съм онзи човек, който те смятат, че мога да бъда, за да
направят така само жертва за мен. Това е по времето на голямата инфлация в България, тия години 95-та. Точно при 97-та година пансиона казва, затворихме врати. Да. Майка ми и баща ми са загубили всичко от инфлацията. Crazy shit. Аз още едно момче в пансиона. Това са години, няма iPhone, няма Google Maps, няма директни полети, няма такива то неща. Няма мобилни нищо. Телефони, човек. Няма не, нищо, мобил. Нямаш дебитна карта. Да. Нищо нямаш. Да. Си казвам, окей, добре, какво ще правим, какво ще правим, къде има друг арменски пансион? Той викаме, аз съм чул, че има в Кипър. Кипър, това къде е Кипър, бе, човек? Бам, отваряме една хартия на карта и тръгваме, търсим Кипър. Още не знам къде го пинпойнт на този Кипър. Да. Anyways, намираме ние къде е Кипър на картата и и казваме на директора на училището, слушай, какво сега става, просто тръщнахте ни вратите, ние нямаме пари. Трябва да се обадиш на другата директорка и да й кажеш, че дойде да ни издейства виза и ще ни купиш самолетите билети да отидем там. Да. Long story short, отиваме там. Това е най-скъпия, най-бруталния арменски пансион в света. Има хора от Щатите, от Канада, от Норвегия, от Бразилия ми беше съквартиранта. Благодаря на Вселената, че затвори Венеция. Не ли? Затова казвам, че аз съм тук благодарение на съдбата ми. Както и да е. И следващото нещо. Постоянно аз чувствам, че нямам късмет. И защото се чувствам, че нямам късмет, се налага да си дам зор. И в един момент осъзнавам, че то зависи всичко само от мен. Да. И тази целеустременост е плод на моя живот преди това. Тоест, аз имам 100% доверие в себе си, че ще падна, ще се изправя, може да рева един ден в леглото си, аз също съм човек, може да рева и една седмица в леглото си, но ще се сета за всички от тези моменти, в които съм паднал и по някакъв начин съм се изправил и ще продължа напред. Аз не съм от типа хора, които ще се депресират и няма да продължат напред. Може да се депресирам, но ще продължа напред, въпреки нещата. И всъщност на 26, като тръгва да става това нещо, аз му благодаря насякъде, ще му благодаря и тук на Краси Петров. Да. Краси Петров е друг изключително важен професор Красимир Петров. Изключително важен и ценен човек в моя живот и според мен в живота на много българи, заради който те могат да си купуват инвестиционно злато в момента. Всъщност, нуклеуса на това нещо е Красимир Петров, да, който 2007-2008 година по изключително интересен, интригуващ начин в Американския университет разказва какво предстои в света. Да. И ние сме като буквално малки деца, които не можем да повярваме, че това гуру е пред нас да ни ги обясни нещата. Толкова разбираемо. Защото, нали, за да разбираш нещо много добре, трябва да го обясниш на там 7 годишно дете или 10 годишно дете, да, както беше. Той ни го обяснява супер просто, както ти казах, 97-ма година, когато се мества от единия пансион в другия пансион, без никакви пари, тъй като във втория пансион влизам с пълна стипендия на това, че и казвам на директорката, виж, ако аз съм първи в класа, тя казва, това няма как да стане. И си казвам, окей, добре, до края на годината, платете ми нещата, съм първи в класа, ако ли не, Тръгвам си. Чао, довиждане. Защото нямаме пари. Да. Инфлацията изяжда парите на моите родители и този човек се явява 2007 година, 2008 от нищото. Да разкаже за злините на инфлацията и как всъщност антипода на това ужасно зло, тъй като аз вярвам, че инфлацията е ужасно зло, е златото. Инвестиционното злато, защото то съхранява спестяванията ти. И аз релейтвам до това малко детенце, което лети от Венеция за Никозия и си казвам, край, това е за мене. Това е нещо, което аз искам да правя това. Да. Аз искам да съм там, не да помогна на хората, искам да занимавам с това. Да. Кеф има. Чувствам го, че това е нещо вътре в мен. Споделям го, разбира се, като всеки един друг човек, почвам да го споделям с това Соня и това не го казвам по никакъв начин лошо, беше много як момент на съпругата ми, майка ѝ. Да. И го споделям това нещо и тя ми казва, ти си луд. Да. Ти ще правиш бизнес. Иди поработи за някой първо. Какво разбираш ти от бизнес? И беше напълно права. Да.
А разликата обаче е, че аз бях млад и не знаех какво не знам. Да. А тя знаеше какво не знае. Точно. Много е важно да започнем, докато не знаем какво не знаем, за да си вярваме достатъчно много, за да преодолеем всичко това, което не знаем. Затова много по-трудно се става успешен на 55. Ако цял живот си ходил на работа от 9 до 5, ти си наясно с всичко, което не знаеш. И сега как да причупиш себе си, за да... Как да преодолееш себе си? Много е трудно. Много трудно. Сега се сетих за това нещо. Административния офис, който си направихме, в който сме в момента, са събрали от пожарната, всичките специалисти са се събрали на едно място и аз им казвам как искам да го направим и те ми казват как не може да стане. Това не може да стане, защото заради това, това не може да стане заради онова. И аз такъв стоя сами и ги гледам и им го казах. Викам, красотата на това цялото нещо е, че аз съм адски невеж. Да. И затова ви казвам, че ще стане. А вие сте като коне с капаци и виждате само във вашето си русло и виждате защо няма да стане, защото не сте го учили, личели или не сте го правили. Така че на 26-7 аз не съм си дал никаква представа с какво се захващам. То всъщност не беше нещо голямо, с което се захващаме. Не искахме да се занимаваме с инвестиционно злато. Знаехме, че то е супер добра лична инвестиция. Да. Знаехме, че има стойност това, което ще правим. И въобще не сме си давали за сметка, че ще се конкурираме с всички обменни бюра в България. Да. Защото аз дори не исках да съм ченчеджия тогава. Абсолютно. Това беше супер грозна дума в моето съзнание. Да. Като започваме да работим с стойност, те викат, пълния пакет е обменна валута, инвестиционно злато. Аз им казах, аз ченчеджия не искам да бъда. Това е лудост. Да. Всъщност ние променихме ченчеджията в България. Да. Няма е вече тази дума. Да. Ние не сме знаели с какво се захващаме. Правили сме го като супер надъхани деца, които виждат смисъл и fuck it. Просто ще дам всичко от себе си. Ти няма какво да губиш. Какво мога да загуба? Да се проваля. Супер. Поне ще знам какво не знам. Ще знам къде съм се провалил и пак ще пробвам. Не е било толкова обмислено, това искам да кажа. Да. В никакъв случай. Да. Ако започнеш супер много да обмисляш, защо няма да стане, как няма да стане, какво ще попречи, блаба, аз ти гарантирам, че няма да стане. Абсолютно. Абсолютно. И аз го чувам доста често от хора, които ми казват, както и няма говорим за мен, но на въпроса с увереността и твой отговор, ти вярваш ли, че препятствията са пътя? 100%. 100%. 100%. Не знаеш как расте омара. Как? Като му се чупи черупката. Да. И това е най-болезният етап в живота му. Да. И тогава порасва. И тогава порасва. There you go. There you go. Няма как. Необходимо е да издеш шамарите. Във всяко едно нещо. В бизнеса, в партньорствата. Аз съм губил страхотни приятели. И в живота, и в бизнеса. Партньора ми, който... защото ти каза, тогава съм бил сам. Не, аз не съм бил сам. Да, аз съм имал гърба на моя партньор. Да, аз го... И той имал моя гръб. Това беше много силен момент. Тъй като ако си сам, е едно. Ако имаш партньор, в този етап е много важно. Тъй като ти виждаш, че някой друг вярва също като теб. Никой друг не ти вярва. Обаче този човек, той не че ти вярва на теб. Или не ти вярва, той вярва на себе си. И тъй като виждаш, че друг човек също вярва в това нещо и ти си кажеш, окей, ако съм сам, ще съм луд, ама сме двама. Така че най-вероятно не сме и двамата луди. Така че, но да, препятствията са най-ценното нещо. Затова децата ти трябва да, деца, като дете, трябва да имаш препятствия. Не можеш да бъдеш, не можеш да живееш в балон и майка ти и баща ти да ти осигуряват всичко. Това е огромна грешка. Наколко супер богати семейства децата им са по-успешни от тях? Много са малко. И са много добре. За да си гладен, трябва да си бил гладен. Да. Simple like that. Да. Опитах се да кажа в множествено число преди малко за стартирането на бизнеса, но така. Да, аз и твой партньор много уважавам. Абсолютно и аз. И искам и той да дойде тук един ден.
Също той е доста подкасти обиколи. Anyway. Сега две посоки ми се иска да хвана, но как караш? Как децата ти искат ли да четат всеки ден? Не. Всъщност, сина ми не, той е по-малък, още е на 9 и малко, ще стане 10 февруари месец. А дъщеря ми е на 11 и тя иска вече да чете, защото, както ти казах, той е етап. Да. В началото ти сричаш. Как да те се чете, братче? Това е невъзможно. Няма... Аз не искам да играя баскетбол, като не мога да тупам топката. Причитам да не го играя. Така че в началото научавам да тупаш топката, да не сричаш, а да почнеш да четеш гладко, после да почнеш да четеш гладко на глас. И в един момент, като намериш нещата, които са ти интересни, започваш да искаш да четеш. Всъщност, аз съм купил 250 книги за деца. Много, огромно количество книги. Вкъщи е претрупано с книги. Целта е, почваш да четеш, не ти е интересно, спри го. Да. Това не е като, както беше, аз затова не съм чел до много късна възраст, защото трябваше да чета по тигото или там нещо друго на неправилната възраст и после дори не може да го преразкажа. Точно. А трябваше да кажа какво е мислил автора спрямо някой, който е помислил какво мисли автора. Точно. Това е безумно. Абсолютно. Така че те не само че четат, ами и преразказват, защото второто нещо според мен, което е най-важно в този свят, е синтезирането на информация. Информацията е бол. Да искаш. Бомбандиран си, както казах от нея. Да можеш да я синтезираш е изкуство. Да можеш да четеш един час и да синтезираш в А5 ли така, как по-малкото, половината на А4 класа води страница, не знам. А5 е май, да. Да. Ако можеш да синтезираш на А5, това е изкуство. Така че на въпросите дали искат да четат, малкият не иска да чете, но дъщеря ми вчера ми каза как е намерила книга, която съм е купил за Алек, но на нея харесва тази проекция и е започнала да чете. Така че тя вече е в следващия етап, където се е научила да чете и търси нещо за четене. Това е много... Тоест ти им предоставаш възможност да си изберат какво да четат, не им казваш? Не, в никакъв случай. Бяхме с един мой колега при няколко месеца до Лондон и в хотела бях поръчал 70 книги на английски и то... Поръча ги в хотела да ти докарат 70 книги на английски. Да. И заминах с един куфър, който трябваше побере книгите. Той не ги побра, и раница трябваше да взема с мене. Както и да е, мисълта ми е, че този рецепционист е в хотела, и аз ги поръчах по Амазон и отиваха на рецепцията. Да, вика, ти библиотека ли имаш? Какво става? Аз не знам какво пише в тази книга. Аз съм написал кои са най-яките science fiction книги за деца на възраст от 8 до 12 и ги купуваш. Влезнал съм в 6 сайта, видял съм кои книги се дублират, взел съм някакъв експеримент допълнителни книги и съм ги купил. Аз не знам какво пише в тази книга, аз не съм е чел. То може да пише готино нещо, обаче автора да не може да се изразява правилно за деца. Или па може да се изразява супер правилно за деца, па да пише пълна глупост. И така нататък. Така че за мен е важно те да имат избор. От 70 книги, ако изберат 7, аз съм постигнал моя ефект. Те са прочели 7 книги. За мен това е важното. Да ги науча да четат. Да. И да търсят след... интересното е, че едната от тези книги, която просто много ми хареса, тъй като беше лилова, което един е ни корпоративен цвят, пък като е затворена, страниците на книгата бяха златни. Окей. Което беше втория ни корпоративен цвят. И ставаше въпрос за планетите, астрономия, бла-бла-бла, не знам си какво. И аз си купих смисълта, че Алек, сина ми ще чете. Всъщност, Мия се запали супер много по космоса. Яко. Аз няма как да го знам това нещо. Да. Тя е взела яко изглеждащата книга. Okay. И е започнала да я чете и станало интересно. И сега се интересува от космоса. И сега е интересен космос. Той тя не е знаела, че... Тя не е знаела. Но ето. Ето, книгата ти дава тази възможност да разбереш какво може да ти е интересно? Но ти не си чел като дете, защото системата не. Така е работила. Да. Мраза да ми казват какво да правя. Точно. Аз мога ти споделя, аз съм окал тук, май това историята.
Аз също мразя ми казват какво да правя. Съответно съм изключително лош служител, както ти знаеш. Не бих казал такова нещо. Шегувам се. Просто не си направен да работиш чужда машина. Точно така, да. И ти го разбра. Не си лош служител. Да, не съм лош. Не съм лош, само като се тръгна. Не си за чужда машина, ти да. За твоите си машина. Точно така. Аз също съм лош служител. Да. По твоята дефиниция. Да. Да. Абсолютно. И ти си ми давал примери. И аз работих с желание в Tavex до едно време. Така е. После ми изчезна желанието и се разбрахме, нали, и се разделихме. Така. И аз исках и ти искаш. Което е много уважително и начинът по който стана беше супер. Аз исках да напусна, ти ми кажа, виждам, че не стават нещата. Не беше като вълнение, разбираш? Не, ако искаш да си, ако искаш да си контрактор, може, да, и ако искаш да си контрактор, може да си контрактор, нали? И няколко години по-късно аз съм, ти вие понякога сте ми клиенти. Anyway, защо го казвам това? Може пък на някой да му е важно. Да, лош служител съм. Хубаво ли? Човече, много е хубаво, благодаря. От среща, моля, долу го правят. Оне ден викам, правите най-киселото еспресо в София, а пък си имате за спешалти кофи. То трябва да е кисело. Тя, ама и това не е най-киселото. Помоля ги там някакъв друг сорт. Както и да е. Знаех се, че трябва да взема хубаво кафе. Ма и аз не мога да не пия хубаво кафе. Разбираш ли за какво да пия кафе, което не е хубаво? Живота е твърде кратък, за да пием кофти кафе. Точно така. Да. То подкаст е мой стил. Ще кажа и аз нещо за кофти служител. Да, но вие се държахте, ти се държа, колегите, всички се държаха добре и аз имах желание, защото ти без да искаш ме подготви за предприемач или целеустремено, не знам. Защото ме караше да мислиш, ти ми викаш, тоя сайт сега си представи, че е твоя стартъп. Тоя блок е твоя бизнес, човек. Ти трябва да го развиеш. Аз съм брат. Ти го ли ще стане. Нали? Обаче аз... То е така. То е така, човек. Ако накараш служителите да мисли така, crazy good for you, също зависи какъв тип човек е, ти знаеш много по-добре тия неща от мен. Но, после отидах на други бизнеси, защото исках да видя какво е рекламния свят, какво е това, какво е онова. Човече. Опитаха се да ми кажат какво да правя. Не му оставяха да си свърша работата. Отивам в 11 часа, аз съм на flexible working hour. Работил съм до 10 вечерта, отивам отривам в 11. Този аз става често. Човека ми казва, то стана обяд. Някакъв мидъл менеджер там, ужас. Викам, ти много рано обядваш. Не съм добър служител. Не е уважително дори така да говориш на хората, нали? Но съм много добър фриленсър и основател на малък бизнес, нали? Аз не знаех, че съм работохолик. Нямах представа. Anyway. Всеки е работохолик, когато намери своето нещо. Точно така. Всеки. Аз съм убеден. И хората, които ги мързи и не си харесват работата, гледам ги, аз много обичам да наблюдавам хората, нали, като е творец. Тъжно ми е, защото виждам потенциала в тях. Искам да им помогна на някои човече. Anyway, като бях в първи клас, трябваше да чета книги. И аз ми казват, чета тия книги. Гледайте се работа, няма ги чета тия книги. Майка ми вика, Христо, ари сега да четеш. Нали? Аз бях добър ученик. И жената какво направи? Зе пипи дългото чорапче и почна да ми я чете. Защото знае, че е интересна история. Почна да ми я чете и аз си я слушам. И вика, и тя вика, стана ли ти интересно? Ето. И аз сам си я взех и си я допрочетох, защото исках да разбера какво ще стане натам. Какви ще тия деца, нали? И така се заребих да си попрочитам по малки някоя книжка като дете. Като голям целта беше да науча нещо, което ще ме направи по-добър. Ти защо четеш сега и какви книги в момента? Каква книга четеш в момента? Препрочитам принципи отново. Пак? Да. За кой път? Пети. Принципи на Рей Далио. Силно ме препоръчвам. Много ви моля, прочетете книгата. Да. Вие ми, от компанията ми я подарихте и на мен. Аз също направих един епизод за нея специален тук. Няма много гледания, но има много добри отзиви. Защо? Аз имах структура на този подкаст. И аз. Аз това ти казвам. То е невъзможно да я следваш. Защото човек ти казва нещо и край. Всичко приключва, човече. Важно е да имаш подготовката, както ти казваш. Защото стигаш до някъде и... Защо продаваш злато?
Защото искрено вярвам, че ние живеем в окей, когато започнах да продавам злато, започнах да го продавам, защото вярвам, че златото е един от начините да съхраниш своите спестявания в силно инфлационен свят. Тоест, парите, които са в банка, парите, които са в дюшек, тук не говоря за пари инвестирани в бизнес или купуваш жилища и ги отдаваш под наем. Не коментирам бизнес частта на нещата, когато парите ти изкарват пари. Без значение дали могат да изкарат повече или по-малко на друго място. Но когато стоят на едно място, те са с цел съхранение, черни дни, пенсия, whatever. А когато стоят под формата на пари, ти всъщност губиш ежегодно под формата на инфлация. Инфлацията е най-големият данък, който ние хората плащаме. И то е най-големият, защото ти няма как да избягаш от него. Може да си оптимизираш другите данъци и да плащаш по-малко, обаче от това няма как да избягаш. И защото моите родители загубиха всичко по времето на тази хиперинфлация и видях какво се случи след това, не беше красиво, аз намерих убежище в това злато. И вярвах и тогава, и вярвам и сега, че онези хора, които спестяват в злато, ще са по-сигурни и по-спокойни в идните години. И затова го правя. Но аз в момента това, което виждам, е, че ние живеем в според мене изключително турбулентен геополитически и макроекономически свят. Да. И ни очакват много сериозни промени, които ние не очакваме да ни... Повечето хора не очакват да им се случат. Да. В следващите 20 до 30 години. И сега това е много лесно, като говориш 30 години напред, то всичко може да случи. Половината, те се казва, хора са забравили какво съм казал. Но всъщност ние живеем в един свят, в който имаме една опадаща империя и една изгряваща империя. Имаме два режима. Имаме демократичен режим и имаме авторитарен режим. Имаме... Този сблъсък е съпътстван с supply chain, такива проблеми по веригите на доставки. Основният проблем по веригата на доставки, който не е само заради войната, това са пълни глупости, които говорят, че е заради войната, защото както Европа, всички най-вероятно или повече хора са чували за зелената сделка, тази същата зелена сделка има и в Щатите, от някакво си друго име, и всъщност тя иска да намали вредните емисии, които ние емитираме, чрез намаляване на природния газ и тези fossil fuels, забравих думата на български, които ние горим. Да, за да... Обаче нашата икономика, всичко около нас, което виждаме в момента, зависи от тия fossil fuels. Факт. И когато ти не си готов за следващия етап, а започнеш да намаляваш използваемостта на горивата в момента, ти създаваш тези supply chain проблеми. И всъщност това е допълнителна инфлация. От една страна държавите не са добре икономически и са супер задлъжнели. Няма как да си платят дълговете, които имат, защото те са задлъжнели към кой? Към себе си. Да. Към своите хора. И ако аз имам печатна преса, с която мога просто да напечатам ни пари и ти плата, или трябва да ги изработа, винаги ще предпочита натисна бутона и ти плата, ако е възможно. Абсолютно. Ние живеем в толкова задлъжнял свят. И то не само Гърция, Испания, така нататък. Щатите, Германия, тези държави не могат да си платят задълженията. Тоест, те ще ги инфлират. Ще намалят стойността на своите задължения. Това е единия голям фитил, който е запален. Втория голям фитил, който е запален, е, че ние започваме да използваме все по-малко от тези твърди горива, или там как се наричат, защото искаме да живеем в един по-чист свят, обаче нямаме готова алтернатива, което означава, че цената на енергията и с нея цената на абсолютно всичко, защото всичко зависи от енергия, ще се покачва. Втора
втори огромен запален фитил, инфлационен. Трети огромен запален фитил, инфлационен, е, че щатите, които са упадащата империя, а всъщност най-големият износ е инфлация. Те произвеждат американски долари. Това е най-голямото им производство. Да. А най-големият консуматор на американски долари долния ден бяха Китай, които им изнасяха с тях техните пластмасови коледни дравчета, да, и получаваха тяхните долари. Битката между тези две суперсили означава, че тези китайци под една или друга форма ще започнат да ликвидират своите долари. А ти, ако няма на кой да си продаваш доларите, като американското правителство, което трябва да продаваш дълг, те продават държавен дълг, срещу който взимат заем, и с този заем правят там каквото си правят. Ако няма на кой да го продаваш този дълг, ти ще трябва да го стерилизираш, както му казват те, което означава, че трябва сам да си го купуваш, което означава още една инфлация, допълнителна инфлация. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Всички тези неща, мога да говоря много дълго, знам, не очаква. Да. Но не очаква турбулентни геополитически и макроикономически времена. И в тези времена вие, ние не трябва да държим парите си под юргана. Да. В пари. Така че, моята цел в момента не е да съм най-големият търговец на инвестиционно злато в България. Тъй като това вече сме го постигнали. И сме научили всички останали, де се опитват да бъдат търговци на инвестиционно злато в България, как да се пробват. Моята цел е това съобщение да стигне до възможно най-много хора и те да се замислят, не да разчитат на моите думи, да прочитат самостоятелно. Какво казвам? Има ли логика в това нещо? И ако има логика, не да го купат от мен, а да си го купат от някой. Защото това ще им помогне. Както е казал Мъск, моята работа не е... нещо от сорта беше казал, че неговата цел не е да създаде най-голямата компания за електромобили, а да промени автомобилната индустрия, за да се съобразява с факта, че той произвежда електромобили, и те започнат да ги произвеждат, и по този начин да живеем в един по-чист свят. Защото неговата цел не е да продаде всички електромобили на света, а да накара много други да започнат да произвеждат електромобили и така да помогне на човечеството. Та и моята цел със злато не е да продам всичкото злато на света на всеки един човек, аз да съм монополиста, а това съобщение да стигне до максимален брой хора, те да се замислят и надявам се да си го купат от правилното място. Но по-важното е да си го купат, а не от кой ще си го купат. Да. Това е driving force ми. Fair enough. Аз също прекарах 5 години от живота си да продавам злато и съм с благодарение на теб и компанията с сходни убеждения. Нали? Готин продукт е, ти правиш добро. Това е, да. Това е много готино. Ако ти знаеш, че даваш стойност на твоя клиент, е много освобождаващо. На края на деня твоята компания прави пари от продажбите на злато. Разбира се. Да. Как гледаш ти на това нещо? Ти си... Много е интересно, защото златото е финансов продукт, който е извън финансовата система. Само по себе си то е най-добрите пари, които съществували, да кажем, до сега. Не знам дали е криптото ще е по-добро или не, не искам да влизам. До момента златото е със силност най-добрите пари. Да. В същото време, то е финансов актив, който, нали? В същото време може да се класифицира, то е продукт, който ти търгуваш с него и купуваш и продаваш и правиш маржен, нали? Да. Как гледаш ти на цялото това нещо, освен че създаваш стойност за хората и вярваш, че им помагаш да се съхраняват спестяванията, ти правиш пари от това нещо. Mm-hmm. Как гледаш на... Интересно ми е как гледаш на парите, човек. Като човек, който в момента се опитва да прави пари и вижда, че ако ги преследвам сляпо, със сигурност няма ги получа. Защото е first level consequence. Да. Как гледаш това? Защото компанията прави пари. Да. Да. Имате 100 човека в България само. Ние сме в капитал 100. Да. Оня ден бяхме с Тони Панайотов, който е нашия главен дилър. Оня ден, не знам кога, бяхме на Капитал 100. Такива стоим на неговата мащика и си викаме, Боже Господи, ние ли сме уния две малки момченца? Да. Ето при 14 години всички им смех. Да. А сега сме в момента на масата с големите. Да. Въпреки че въгъла. Как гледам на парите? Ако искаш да бъдеш милиардер, помогни на 1 милиард души. That's it. Аз съм помогнал на няколко милиона души. Да. Така гледам на парите. Страхотно. Моята цел не е... Аз мога днеска да не ходя на работа, мога утре да не ходя на работа, мога...
Мога въобще да не ходя на работа. Колко години мога да не работиш? Може да си позволиш няколко години да не работиш? Ще ти отговоря на този въпрос. Аз мога да не ходя на работа и ще получавам същите пари, които получавам в момента. Това. Мен не ми се налага да ходя на работа. Да. Аз ходя на работа, защото искам да давам стойност на повече хора. Искам тази година, ако имаме 1,5 милиона транзакции, до година да имаме 2 милиона транзакции. Или да имаме 1,7 милиона транзакции. 1,8 милиона транзакции. В един момент да имаме транзакции в някакви по-големи пазари. Аз гледам на парите като транзакция. Ако аз изкарвам повече пари, аз със сигурност съм помогнал на повече хора. Гаранция. И не му казвам, защото съм някакъв гуру или съм някакъв голямата работа. Чисто и просто начина, по който ние правим бизнес, е готин. Ние сме дългосрочно алчни. Това е нашата максима. Аз не искам от теб да взема повече в този разговор, отколкото ти ще вземеш от мен. Аз искам ти да вземеш повече. И във всяка една транзакция така, искам клиента да вземе повече от мен. Обаче, аз искам да взема много дълго от този клиент. Това е много просто. Мисля, че около поне 70% от клиентите са ви лоялни клиенти. Последно проучване, супер доволните ни клиенти са 95%. Стига. Да. И аз си мисля, че кухнята гори и аз го заявявам най-отговорно в момента, че ние не се справяме на нивото, на което аз искам и ще се справяме на него. Ние винаги можем по-добре. Над 87% от клиентите са ни лоялни. Жестоко. Да. Ти супер. Определяш ли се като максималист? Аз ще дам всичко от себе си. Ако това е дефиницията на максималист, значи съм. Мисля, че е доста по-добра дефиниция от общоприетата. А като перфекционист? С годините осъзнавам, че не трябва да съм. Защото перфекциониста смята, че неговия начин е единствено най-правилен. Абсолютно. А това не е гаранция, че е така. Така че аз съм склонен да не бъда перфекционист, ако това е дефиницията, която използваме, и да задам... Чух нещо много умно при няколко седмици. Много е просто, обаче е толкова правилно. Понякога път знаеш неща, обаче не мога да кажеш две думи. Да. Хората често говорим за действията, как ще направим нещо, разбираме се за действията, а не за резултатите. Ако се разбираме за резултатите, което е много по-лесният разговор, аз и ти искаме да се получи добър подкаст. Абсолютно. Това е готин резултат, нали? Ти не би застанал против него, аз не бих застанал против него. Как ще стане, съм сигурен, че твоя начин е различен от моя начин. Абсолютно. Ако ние работим заедно и си партнираме, това е някакъв партньорски проект, ако се разберем какво означава готин подкаст, хората да го слушат, да коментират отдолу, да го препоръчват. I don't know, whatever it is, за резултатите, за които ние се разберем, как ще го направим подкаста, няма никакво значение. Да. Стига да постигнем резултат. Да. Така че бих казал, че аз съм перфекционист да гона като мамут резултат. Ще го гона, докато не падне този резултат. В този начин съм перфекционист в как да го направим все по-малко. Ти също си доста креативен, защото даваш доста добри определения на термини, които общоприето звучат доста по-различно. Благодаря. И погледът ти е доста добър. Трудно беше да съм креативен човек с толкова креативен менеджер, но беше вдъхновяващо и предизвикателно. Всъщност, ти си един от първите хора, които ми казват, и ти си много креативен, преди аз да си окажа на себе си, макар че съм доста креативен. Ти си, да. От дете. В смисъл малафака креативити, и то това е нещо, което е скил и всеки може да бъде. То не е много трудно. Просто трябва да го упражняваш този мускул. Точно така. Да, благодаря ти. Как дефинираш успеха? Успеха е мултидайменшнъл. Според мен е... Метавърс. Ами не.
на Google CEO-то, как се казваше, че беше един-единец. Да, трудно не съм добър има. С имената. Ясно и съм, не съм го помня. Па, не знам си кой. Панджаби MC. Да, той много добре го каза, че... А и Майги Халваджан си го каза в неговия разговор, да. Че да жонглираш с една топка е много лесно. Да. Всеки може жонглира с една топка, колкото и да съм некоординиран принципно с ръцете си, и аз мога да го правя. Обаче да могат жонглираш с две, с три, с четири, с пет, различни по големина топки, различни по важност топки, и да знаеш кои топки са от стъкло и кои топки са от гума и кои няма как да ги изпуснеш, и други, които могат да ги изпуснеш и ги хванеш обратно, е според мен много, много важно и е дефиницията на успех. Какво искам да кажа? За да си успешен човек, както тия столове, на които стоим, трябва да имаш няколко стълба, на които стоиш. Mm. Защото рано или късно някой от тия стълбове ще поддаде. Mm. И ти не можеш да разчиташ само на този един стълб, защото може да се загубиш. За да си успешен човек, е необходимо да можеш да усъвместяваш няколко важни неща. Семейството, колкото и банално да звучи това нещо, е най-важното нещо, което ти ще имаш в твоя живот. Няма нищо по-важно от твоето семейство. Това е стъклената топка, която не може да падне. Тя винаги трябва да бъде жонглирана с нея и да стои във въздуха и да бъде в ръцете ти. Приятелството, истинското приятелство, което ще ви препоръчам много на всички, ако не сте го слушали, Навал Равикант, говори ли ти нещо? Постоянно го споменавам тук. Okay. How to get rich without getting lucky. Три пъти съм го слушал. Супер, аз съм го слушал и аз доста пъти. Да. Много, много важно нещо, да си, трябва да го приемем като учебник и да си записваме и да си го повтаряме това нещо, което той обяснява там. Няма нищо общо това как да станеш богат всъщност. Точно. Но той обяснява, че това е кликбейта, нали, да можем аз и ти да мога цъкнем. Точно. Защото сме първични същества. Точно. Той обяснява в това, този подкаст, влогкаст, не знам какво се води там, че той не прави приятелства, които няма да му останат за живот. Mm. Не прави партньорства, които няма да му останат за живот. След като го чух този човек, аз осъзнах защо с годините моя приятелски кръг намалява и намалява и намалява. Аз сам изключвам хора от този приятелски кръг и оставам само онези, които ще ми бъдат до живот, тъй като те са ми важните. Аз не мога да жонглирам с всички останали. Mm. Така че втората много важна топка е приятелство до живот, а не приятелство в готините моменти, ха-хи, ай на здраве, много си готин, много те обичам. Da. That's bullshit. Абсолютно. Третото важно нещо е да правиш бизнес или да участваш в бизнес, в който следваш правилния ментор или ти е дадена възможността да бъдеш интрапренър. Mm. Ако ти не си човек, който може да бъде интрапренър, защото това изисква много специфични неща, които не всички хора ги имат, mm. трябва, което е едно от нещата, за които говорихме, трябва като паднеш да мога да станеш сам. Mm. Много хора имат нужда да им се поладе ръка. Това не е лошо нещо. Но трябва да работиш за човек, ако е така, който те приема за интрапренър в неговия бизнес, и ти е партньор, и ти е ментор. Супер важното нещо, за да събуждаш сутринта с усмивка и си кажеш, днес ще отида на готино място с готини хора и ще правя готини неща. Това също е много важно. Да си в бизнес, който би го правил за живот, или уроците, които ще научиш в този бизнес, да можеш да ги приложиш в целия си живот. Ако не е едното от двете, изчезвай оттам. Абсолютно. Не работи за газове, не работи с газове, не продавай бокуци. Не. Окей, да не говоря за конкретни бизнеси. Не продавай бокуци. Да. Това е третата топка, с която според мен задължително трябва да жонглираш. Четвъртата топка е твоето здраве. Ментално, физическо, психическо, цялото ти здраве. Трябва да си обръщаш внимание, защото няма как да си ефективен и да оперираш на най-високо ниво, ако не си обръщаш внимание на здравето. Mm. И на цялото ти здраве. Психическо и физическо. Така че за да си успешен, сигурно има още топки, нали? Трябва да можеш да жонглираш с твоите топки, те трябва да са поне 4 на брой, защото един
стабилен стол, има 4 крака. Това е, е много добър пример. Ти го описа страхотно. Благодаря. И магия го казва в разговор, аз съм го споделял с доста хора и съм го приел за свое вярване също. Най-много ми хареса, че каза, това го бях пропуснал, човече, или не знам дали ти го добави, че семейството е кристална топка. Не, не това го каза индиеца на Google. А, индиеца на Google. Индиеца индийци, на Google каза. И освен някакви дете не могат да ти оправят хостинга по 3 дена, има и доста умни от тях. Да, абсолютно. Страхотно. Семейството е кристалната топка. Здравето, човек, искам малко много неща, искам да говоря. Обаче, винаги им става интересно на хората, с които си говоря, защото нали, тренирам, ям дюнери. И си говорим чат-пат с хора за храна. И винаги стигаме до там, някой, сигурно сега един приятел, аз бях няколко месеца на интермитент фастинг, някакви такива глупости пробвам. И сега скоро си говорихме пак с един приятел, той пробва. И аз чат-пат си говорим с някой, някой казва за фастинг, и аз им казвам, аз познавам един човек, шефа ми там преди в една компания, той не яде нищо 24 дена. 37 ми е. 37 ли ти? И те си казват, да, бе, как е възможно? Как е възможно да не ядеш 37 дена нищо и защо човече си го причини? Отново трябва да благодаря на професор Краси Петров. Той ли те отвори за фастинг? Аз искам за фастинг, да го поканя човек. Него тук. Той е изключителен човек. Има много причини, поради които някой би направил нещо. Да. Моята причина да го направя е, че нямах избор. Което забелязвам, че в живота ми много често май затова ми викат хората Макс, защото го карам на Макс. Да. Так, всъщност затова ми го казвате, да. Та шугичка, но бях в период, това коя година е било? Май 2013 ли? Там някъде. Някъде там беше. Да, аз работих тогава. Две деца. Тежко без паричия. Ми, да. Тежко без паричия. Имали сме какво да ядем. Със ти имаш служители, на които плащна, на мен си ми дал пари тогава. Да. Но ние не изкарваме заплата, ние изкарваме процент. Да. Имаше много гадни периоди, в които не изкарваш нищо, работиш денонощно, че ти кръв от носа, ти се получава, ти се получава. Две деца, на работа нещата не ти върват, все още са женати, сте два остри камъка и не сте се изгладили, защото кога сте се оженили, кога имате деца, нали? Много неща се променят в този момент. И храната и алкохола, не че съм бил алкохолик в никакъв случай, но храната и алкохола са някакво такова ендорфирно утешение за хората, а пък аз имам склонност за напълняване. Да. И тъй като две бременности, а мъжете често напълняваме с женици, аз просто нямах време да отслабна между едната и втората бременност. И така де, напълнях зверски много, нездравословно много. И бях в момент, в който трябваше да направя нещо и в този момент Краси Петров беше правил годолечение и ми го каза това. И по начина, по който ми го обясни, аз се прибрах вкъщи, бяхме си поръчали пица Доминус. Да. Изядах пицата. И казах на жена ми, отутре съм на годолечение. Тя ми вика, да бе, всеки като изде една пица, мога кажа, че отутре на годолечение, нали? Чая да мина 24 часа. И така беше първото годолечение, в рамките на което прочетах 10-12 книги в 24 дена, защото то случат някакви неща с твоите тяло, дето не Краси ми ги е обяснил, аз му имам 100% доверие, ама прочитам да си дабл, трипл, квадрупл чек на нещата. И смятам, че беше най-доброто нещо, което направих за себе си. Най-доброто. Попоръчал си чисто медицински да знаеш, че не се унищожаваш в този момент. Напротив. Дори напротив. Всъщност, ти оздравяваш в този момент. Ти ми каза тогава, що аз, нали всички ти задаха въпроси в компанията на всяка е. Ти ми викаш, човек след третия някъде ден спираш да изпитваш глад. И какво всъщност смах ти спира да работи, вече да, не си гладен? Да. Сега между третия и седмия ден е или трети и петия ден, или че много отдавна съм го чел вече това нещо, че спираш да отделяш домашни киселини
и спираш да изпитваш глад и превключваш на режим, в който почваш да гориш мазнини, а не да гориш захари, най-просто да. Казано. И взимаш енергия от там. И взимаш енергия от там. Тя е различен тип енергия. Да. Не е... Как се казва? Не е буст. Не е експлозивна енергия. Okay. Но е константна енергия. Примерно спокойно мога да ходиш 5-6 часа. Да. С окей темпо и всичко е файн. Без да си ял нищичко. Да, без да си ял нищичко. Водичка и газирана вода. Не, в никакъв случай. В никакъв случай. Само вода, само с възможно най-високото pH. Да, това също е важно. Не експериментирайте. Ако ще го прави някой, не си прочете книгите, но само вода, висока алкална вода. Ти колко пъти си го правил? 5-6. 5 пъти? За по колко време? Всеки път различно. Не помня детайли, но най-много си го спомням, че съм го правил 37 дена. Защото? Защо съм го направил 37 дена? Не, то има някакъв момент, в който тялото ти казва, че трябва да започнеш да ядеш. Защо? Какъв е този момент? Чисто биологично знаеш? Да. Да. Значи тялото ти започва да се чисти от езика, което означава, че в момента, в който започне да се чисти тялото, не, то, за да стигнем до края, трябва да започнем от началото. Какво се случва с тялото ти? Тялото ти започва да се чисти през пъбриците и урината от водата, която пиеш, тъй като ти консумираш, ти се самоконсумираш в този момент, да. Всичко се преработва от бъбриците и се изхвърля от урината, ти не ходиш по голяма нужда и ти се изчиства от устата. Да. Урината ти става кафява, това е първото нещо. Второто нещо е, че език ти започва всяка сутрин да има 1 мм, да кажем, или там много дебел пласт мръсотия върху себе. Тоест, ти трябва да си миш не зъбите, а езика трябва да си го четкаш. Тоест, става чисто бял. Имаш ацетонен дъг в устата. Това е второто нещо, което случва. Така, значи, урината, езика. Кой беше третото нещо? Една секунда. Сега ще се сета. И... с времето урината ти се избистря, езикът ти спира да е мръсен, става напълно чист, кожата ти на ръцете става бебешка. Crazy shit. Защото, колкото и да е безумно, ние губим най-много телесна маса ежедневно да. През кожата си. Да. И всъщност ти изяждаш това нещо по някакъв начин, така че кожата ми стана като на бебе. И изпитваш глад. В момента, в който изпиташ глад, това е момента, в който тялото ти казва, спирам да ям боклуците и започвам да ям здравата тъкан. Тялото ти го казва. Почват мускули, почват да. И може и органи, да. Органите се изяждат преди това. Преди мускули. Да, защото след еди коя си възраст, с всяка година ти губиш 1% капацитет на своите органи. Жестоко. И всъщност, когато се изяждат, като самоизяждаш, ти самоизяждаш мазнина, разбира се, изяждаш мъртва органна тъкан и те се регенерират след това нещо. Изяждаш пикочна киселина, която е в ставите ти и ставаш зверски по-гъвкав. Кожа изяждаш. И какво друго? Вредни, такива вредни неща. Но не изяждаш почти никаква мускулна маса, тъй като аз когато го направих това нещо, не всички бяха много притеснени. Аз отидах да си измеря телесна маса, процент мазнини, кости, мускули, бла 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 бла. И бях загубил 1,5 кг от здравата си тъкан, т.е. мускул кост, говоря тук, и бях загубил 27 кг друго. Кризи. Тоест, бях загубил почти 30 кг, от които 1,5 кг бяха здрава тъкан. Луда история, човек. Е да. Това. Не знам, аз за сега няма да го правя. Това е много важно. Това трябва да го направи човек, който... затова тръгнах там. Трябва да си в правилния mental state, защото проблема не е глада. Да. Проблема е, че не си мърдаш чайнето. Това е много... Много е странно. Ти си свикнал да дъвчеш, а не можеш да дъвчеш дъвка, тъй като това ще се симулира стомахът и да произвежда
с домашни киселини. Точно така, единствения момент, в който ти се движиш. Ти не дъвчеш. Ти само говориш. Да, движението ти, то е навик. Става просто дъвченето е навик, който ти си го придобил 30-40 години преди това. И е, това е много такова. И имаш метален вкус в устата, който няма с какво да го промениш. Ти не можеш да пиеш билков чай, ментов чай, лимон, whatever. Тя може да пиеш само вода. Така че по-скоро според мен е като да тичаш, да правиш Iron Man. Не, че го сравнявам като физическо усилие, но тъй като имам приятел, който е правил Iron Man, там всичко ти е в главата. Реално погледнато, ти не можеш да направиш Iron Man. Ако погледнеш на чисто физическо ниво, нали, много хора бих се отказали. Обаче, ако ти си го поставиш за цел, че го направиш то Iron Man, въпреки всичките болки, схващания, мазоли, мехури, whatever, ти го свършваш това нещо. И това е същото. Така че трябва да си в правилния mental state, за да го направиш. Да. И да имаш, може би, нуждата. Ти нямаш нуждата. Intermittent fastingът за теб може да е напълно достатъчно. Аз сега и не го направя. Но... Принципно казвам, то не е за всеки. Да, да. Не е необходимо да го правиш. Но интермитента ми даде много добър поглед, че просто ако ям късно, после сутринта не ям, човек. Толкова е просто. И се чувствам добре. И Андрю Хюберман ли беше, не знам дали го следиш, той един подкаст лекар известен сега. Той имаше някаква максима, ако едеш 80% от това, от което ти се яде, ще си много по-здравословен, нали? Парето. Парето, да. Парето forever. Парето forever. А... Чух, че имало парето на паретото. Така ли? Кои са 20% на 20%, за да достигнеш 80% на 80%? Е, човече, това е. Тегаво е това. Добре, Макс, времето ни напредва. Ти кога последно направи тоя фастинг? 4 години. 3-4 години. Ти каза, че като искаш да направиш нещо, да избягаш Айронмен, ще го избягаш, да го дуваш, ще го дуваш, да станеш най-добрия в каквото и да е. Какво е нещо? Не в топ 20%, не да. Най-добрия. Кое е нещо, което ти сега искаш да си в топ 20? Организационен инженер. Чисто управителски като бизнес? Не. Гледал ли си The Founder? Не. Силно ти го препоръчвам да го гледаш. То е сериал ли филм? Не, то е филм за създанието на Макдоналдс. Окей, не съм. Много стойностен филм, наистина. Тия пичове, които са имали идеята за Макдоналдс, които са създали всъщност оригиналния бранча Макдоналдс, са били двама готвачи, които не са били много добри бизнесмени. Може ли са да правят най-добрия бургер обаче? Те са правили страшен бургер. И тъй като това Рей Крок, който е собственика на Макдоналдс, става след това, въпреки че не по неетичен начин, но става собственика на Макдоналдс, той преди това продава кухненски миксери или някакви такива глупости по цяла Америка и се храни само в ресторанти за бързо хранене. И знае всичките им негативи. Просто без да иска ги знае, защото работата му изисква да ходи по тия работи. И когато попада на този Макдоналдс, той си казва, това е най-добрия сандвич. Да. От момента, в който можеш да направиш най-добрия сандвич, до момента, в който Макдоналдс днес храни цялото население на Испания, като брой хора на ден, се изисква организационен инженеринг. Трябва да можеш да накараш много хора да правят правилното нещо с правилните резултати, и да го правят точно по начина, по който ти си представяш, че го правят, а не интерпретиране на този начин, за да достига конкретния крайен продукт до клиента, който ти си представяш, че трябва да достигне. Когато това го правиш at scale, 1 милион, 10 милиона, 100 милиона транзакции на година, се изисква изкуство. Да можеш да направиш 50 транзакции на ден, не се изисква нищо повече от това да ги направиш сам. И тогава можеш да доставяш винаги едно и също качество, да го правиш ти. Да. Когато имаш 10 000 души, с които работиш, фигуративно говоря, да, на пазар, който е на 10 000 км от тебе, тогава се изисква нещо много по-различно.
тогава се изисква да си диригента на операта. Да. Диригента на австрийската филхармония в бизнеса. Тоест, това, което искам аз да се науча да мога да правя, е да съм организационен инженер. Така, че да доставам изключително високо uncomparable качество в нашия бизнес на десетки милиони. Ще стане. 100%. Ти си единствен човек, който е дошъл тук и това само показва твоята работна етика и майндсет. И дойде с таблет с някакви неща. Нека хората да го вземат това предвид. Искаш ли нещо да добавиш за финал? Това е недобър въпрос, защото е много широк. Но предвид, че ти си беше написал някакви неща, е адекватен. Мисля, че казахме достатъчно. Накрая нищо не сме казали. Няма едно изречение, с което мога да завърша. Да. Може би бих казал, че най-важното нещо, върху което според мен е важно всеки човек да се насочи, е това да дава максимално висока стойност на хората около себе си. Mm. Ако всички хора правим това, ще живеем в много яка държава. Mm. Ако онзи, който ни управлява под една или друга форма, министър-председател, министър, президент, лелята в кметството, отиват на работа и аз, и ти, и който и да било, онзи, който продава баничка долу на входа ти, да, отиди с мисълта, че днеска ще доставят висока добавена стойност на всички хора, с които имат контакт. Ние живеем в една изключителна държава. Така че, ако сме повече такива, ще живеем в малко по-добра държава. Твоята аудитория каза, че от млади, интелигентни хора. Абсолютно. Ние трябва да сме примера, нали така, който, да, искаме да видим в света, колкото и банално и това да звучи. Най-лесният начин е да го правим всеки ден, като добавяме стойност за хората около нас. Това е страхотен завършек. Това е целта до някъде на този подкаст. Макар че дълбоко себе си не знам защо го правя. Има безброй много бенефити за мен и за хората около мен обаче. Така че супер завършващи слова, Макс. Бях забрал колко е яко да си говорим с тебе. И аз така. Беше много приятно да се върнем. Не да се върнем, а да го направим отново. Благодаря, че беше тук на гости. Много се радвам, че въобще живота ме е срещнал така с теб и бизнеса, който управляваш. Благодаря за всички уроци и благодаря много, че беше тук. Имам подозрение, че ще има хора, които се радват пак да дойдеш на гости. Но има време и за това. Мерси много. Приятели, не забравяйте, които не слушахте и гледахте, да се абонирате за канала, да напишете едно ревю в Apple Podcast, човек. Само Радо ми е написал. Напишете и другите. Защото ако вярвате, че нещата, които Макс се струва да стигнат до повече хора и сте слушали час и половина, да. Аз имам чувство, че минах една минута и не знам какво буквално се случи. Беше ми изключително приятно, човек. И на мен беше много приятно. И ти пожелавам да не губиш тая светлинка, която виждам в очите, че така кефи това, което правиш. То това е, защото се отразява от прожектора. Така е. Не, благодаря ти много. Благодаря. И се радвам, че правиш това, което ти харесва. Да. И че си успешно алумнай. Еми, не знам дали съм успешно. Не знам, аз съм... Успешното умно е щастлив човек. Да. Okay. Ти ми изглеждаш щастлив. Да. Да, щастлив човек съм. Супер, значи успешно. Да.